Алло, добрый день. Основной Ахмед на село Изгрев. Аз искам да стана нов кмет на село Изгрев. Значи, с връзка с това, това не знам, че там какъв е Рома Красамиро Барбанов. Нищо няма да прави. Аз ще правя. Ще давам на старите хора пенсии. Ще дигам таксита. Ще карам зимата тук да им карат хляб с джипоите. Тук се бада мамата. Зимата не мога да ходи човек. Камо ли старите хора да ходят да си вземат хлеб? Дума да не става. Аз ще давам джипове тук, от самолета тук, нашата община, Плевен тук, ще карам на хората, тук мляко, топла супичка, всичко тук, каквото трябва. Пенсиите ще дигна, на жените ще дигна, тук социала, 35 лева, нищо не са. Не. Тук ще давам рушвети, ще дигам социала. Ало, добър ден. Аз се казвам Самойон. Добър ден, казвам се Самойон Самойонов, аз съм новия бъдеще кмет. Искам да правя тук много неща на село Изгрев, да го поднова, да стане тук модерен град София, новата малката София. Тук искам да направя големи работи. Искам да слагам хубави кружки тук на мостовете, да не виждат хората. Всичко, бастуни ще слагам нови на старите хора, пенсиите, тук за зимата ще има, падили малка снежинка, снег. Всичко ще се оре. Няма да имат хората проблеми. Просто ще съм уникален кмет. Уникален. Нямам грешки. Значи, каквото трябва на хората, документи, мокументи, лични карти, с години имали, скарани, нищо. Аз ще съм господа на земята. Аз ще решавам всичко. Няма да имате проблеми. Супички ще готва, всичко за хората. Проблеми няма да имат хората тук в село Изгрев. И да ви представя, веднага съм го подготвил, нямате грижа. Моля да ми заснемете тук моя нов помощник, тук това ми е новия готвач, дето съм го взимал за ресторанта долу за безплатно ядене на село Изгрев, за старите хора най-вече. Господин Янко Янков, той завършил универсална кухня от първи клас, Майбах. Майбах! Сега ще ви кажа аз какво ще готвя. Всичко готви. Ето тук вижте го. Много добър готвач. Аз ще правя неща с камън. Аз всичко мога да готвя. Аз мога да коля по кошките и да ги слагам с червата вътре от казана. Това Рома Красимиров нищо няма. Никакви хора няма. Аз имам и хора съм проготвил за кухнята. Да се готви. И с този черпак чиста туалет няма. С него мога да готвя. Чаветата всичко може да прави. Ще готвим, ще правим. Циганските чавета може. Значи сега ще ви кажа. Освен неща с камъни мога да правя и боб. Да, господине, кажете тук да на хората. И боб с дървета. С шишавки мога да слагам вътре. Аз съм голем готвач. Аз съм учил при майстор шеф Иван Ивайлов от град София. Това дава за старите хора. Ром с медец. Тук да си отворят тук трахеите, тук да има въздух за старите хора, да дишат по-добре, да се движат, да нямат проблеми с на коленки. Тук съм изготвил цяла статия с рецепти кулинарски, само моите рецепти. И така, да се върнем на темата. Аз съм кандидат кмет. Тук вижте какво пише. Вижте какво пише. Не на бюлетината на номер 007. Това съм верният човек съм аз. Аз съм дошъл тук да ставам кмет на село Изгрев. Няма проблеми. Каквото кажат хората, всичко изпълнявам. Ще купувам трактори, ще купувам комбайни, сима за чушки, сима всичко. Цигари безплатно ще разпродавам тук на хората. Парички ще подпомагам, с каквото мога. И аз съм малко неграмотен човек, ама няма проблем. Аз съм учил само трети. Ще правя да ядат чаветата, само да правя там чаветата. Само на циганските чавета ще готва са. И така, дами и господа, това е бюлетина номер 007. Не е правилният човек. Гласувайте за тези хора. Те са надеждата на село Изгрев.